Želim da vas pozdravim u ime Privredne komore Srbije, u ime predsjednika Privredne komore Srbije, koji je danas ovlastio da budem sa vama, gospodina Martina Čadeža. Ja sam Goran Jović, direktor regionalne privredne komore za Jablanički i Pčinjski upravni okrug. Veliko je zadovoljstvo danas da pozdravim njegovu ekscelenciju ambasadora Republike Bugarske u Srbiji, gospodina Petra Lojkova, i da pozdravim svog kolegu, gospodina Cvetana Simeonova, predsjednika Bugarske trgovinske promišljene palate iz Bugarske, da pozdravim sve privrednike danas ovdje koji su prisutni, naravno domaćina gospodina Rolanda Zakarijeva, predsjednika opštine Bosilebe. Mi ćemo danas malo razgovarati o problemima koje vi imate ovdje i rješavanju tih problema, sigurno da se oni tiču privrede, s obzirom da su ovdje i prisutni relevantni subjekti koji rade upravo u privredi, odnosno privrednici i preduzetnici, a nadavno tu je i iz Bugarske gospodin Cvetan Simeonov, predsjednik, kao i ispred Privredne komore Srbije, moj malenkost Goran Jović, gdje ćemo razgovarati, znači, o rešavanju nekih problema, odnosno o predlaganju zajedničkih planova u budućnosti za razvoju opštine Bosilegrad, naravno, privredi. Ja bih sada dao reč predsjedniku opštine Bosilegrad, gospodinu Vladi Zakarijevu, da vam se obrati, a onda da krenemo sa razvojem, da se naravno vrati njegova ekscelencija, ovaj gospodin Petko Dojkov, ambasador Bugarske u Srbiji. Hvala. Dobar dan na svički prisutnosti. Ja sam Vladimir Zakarijević, kmetna opština Bosilegrad. Pozdravljavam ekscelencija poslanika Bugarije Vojko. Pozdravljavam Privredna komora regionalna Gorana Mač i kolega tamo Bugarije, Sofija. Stefan Simeon, kada sam ja s kolegom Stefan bili koja god, Stefan beše dobar. Dneska je golem den za opština Bosilegrad. Dneska stopanski da firmi i predstavitelji budu sa povikani dneska tu se razli poštovljavam jako. I stopanski da firmi i drugi firmi od Bulgarija. Zato te im izvareden moment koji to može da doprinese na razvitetu na opština Bosilegrad i blagodarim na dogovora между двата президента на Република България и Сърбия, че организирахме такава една среща, която ни инициирахме много давна. Много благодарен, че днес се случва тук при нас. Ние сме една голяма община по повърхност, над 574 квадратни километра, и сме една от най-големите общини в Република Сърбия, с много природни богатства, много шуми, много рудни богатства, много води, шумски плодове, които се откупват тук сред нас и определени брой на фирми, стопански, които вече работят, но и фирми, които са в собственост на община Босилеград и която може да бъде предмет на днешния разговор и с идеални условия от общината, но и с субвенция от самата държава, за да може да се стопанистват от днешните гости. То поне да поискат да бъдат фирми, които ще искат да своя бизнес го развиват тук при нас. Ние имаме индустриалната зона, където днес имаме представители фирма Инак и Ибер. Тук е и фирмата Стефан Хласт, който има, който работи в мебел. Имаме и три завода на община Босилеград. Единият от завода е фабрика Кобос, което е на голяма повърхност над 5000 квадратни метра и който има машини за
Стефане, колего, подели презентацията, имаме ние на Посилидът и на всички стопански фирми и нашите фирми, които са в собственост на общината, където едно време са ходили в три смени над 500 хора, иначе са се шили най-разнообразни от одеяла до текстили изделия. И тя е в собственост едно на едно към общината, без никакви дългове, и доколкото има спремност, ние можем да направим търг много бързо и може да бъдат издадени, пак повтарям, след с договор с Стопанската камера и с Народното министерство и свърха на държавата, с много ясни субвенции за тези, които искат да стопанисват в тях. Втора от фирмите е Чарапара, която едно време е производила чорапи, а сега е свободна. Имаме в нея около 50 граждани, които шият маски поради короната и някакви други работи. И тя е спремна да приеме 100 пани, пак и исто в собственост на община Босилевът. И няма никакви дългове. И третата фирма, която е в собственост на община Босилевът, е производителен завод за едно време сушене на зеленчуци и плодове, което е имало след от 90 хора. Тук са се сушили и моркови, и лук, и пащерняк. Но когато се продаде Здравия Лесковец, тогава ние успяхме да вземем под нас и тя може на друг утре да работи. Капацитетите са огромни и всичко е очувано, нищо не е нити откраднато, нити продадено. Обектът се сложи на 2798 метра и утре може да старта да работи. Това, което ви казах, значи, че освен вашите предприятия от България, колегите от Сърбия, от Косилия, които може да се договаряте за работа помежду си, и общината ви дава предлог на фирми, с кои може да бъдете заинтересирани, и аз предлагам, ако имате интерес, след тук тази кръгла маса, да отидеме и да ги погледаме на една дързина. Община Босилия е место с над 8000 жители, които и пописът сега показва. И община, където живеят над 98% българи, с това се понасяме. В корените на събичаме и Сърбия, която ни чува, която ни дава правото да, ето, да бъдем на тези постове, да имаме домакинства, да можем да живеем тук. Но и имаме много добри отношения с върха на държава Сърбия и много проекти с тях работиме. Единственото, което в този момент ни липсва и много години за назад, е да намерим финансиери, които може да оплеменят община Босилевът с много повече работни места, където народа ще се зае, да може да остане, да си има си заплати, за да може да живее тук на своето огнище. И още веднъж благодарим на вашия интерес днес да бъде тук сред нас. И ето, възхитен съм с броя на хората, които днес са тук, надявайки се, че след днешния ден ще имаме позиви за разгледане на фабриките, а може би в истия ден, и че някой от вас поиска да дойде тук при нас да инвестира. Вратите са отворени и ние сме спремни още утре да излезем в положение, за да може да види, да даме да се работи в Босилевът под определени законни обстоятелства, които са много леки, и повтарям, под субвенции на държава Сърбия. Още веднъж да дошли в Босилевът. Захвалям господину Захариеву, председател общине Босилевград. Дал ви сега реч господину Цветану Симанову или от самото амбасадър. Ваше екселенцио, изгорите. Да, благодаря ви много. Радвам се, че имам възможността да съм в ситуацията, която
в залата присъстват български и сърбски фирми. За мен историята на програмата е много по-кратка. Тя започна през май 2021 година в Цариброд, където имаше среща на двамата президенти, български и сръбски. По време на това посещение беше постигната договореност за съвместни усилия с цел намиране на варианти за икономическо съживяване на районите, в които преобладаващо живеят представители на българското национално малцинство. Впоследствие, работейки по тази задача, има възможността да организирам посещение на български министър за икономиката отново в Цариброд 2-3 месеца по-късно, пак през 21 година. А след това по време на посещение на български премиер през февруари тази година, окончателно беше изяснена формула, която се опитваме да работим, а именно провеждането на бизнес форума. Благодарен съм на Българската търговско-промишлена палата, която по инициативата и в кратки срокове успях да организира посещение на българска бизнес делегация. Преди това съм имал около 5-6 разговори с други организации, но тук ефективността беше на ниво и в кратки срокове бизнес делегацията беше организирана. Тя пристигна вчера, започна с посещение в свободна зона Пирот, след това имаше бизнес форум в Ниш и днес са тук в Босилеград. Благодарен съм също така и на господин Николов за съдействието, което ми оказваше в хода на подготовката. Тази инициатива на посолство беше в тясна координация с Българското министерство на външните работи, също така и Министерството на икономиката и български други официални институции. Имаме няколко български фирми, които са представени тук. Предполагам, че господин Симеонов ще бъде в по-добра позиция от мен да ги представи. Това, което аз мога да кажа, е, че в рамките на вчерашните срещи и мои разговори с тях има някои идеи, които те евентуално биха споделили в така наречените срещи между бизнеса след тази официална част. Това, което също мога да потвърдя, е, че господин Симеонов има готовност също така да предоставя информация, да се действа за контакти, ако в момента сред българския бизнес тук няма подходящи представители. Това, което бих искал да пожелая на всички участващи представители на бизнеса, да направят максималното, да се опитат да открият възможности, ако такива има, и да имат куража, смелостта и енергията да работят по тях и да ги претворят. Благодаря ви за вниманието, благодаря за домакинството, благодаря за пълната зала. Имам надежда. Благодаря ви. Захвалям Негова Екселенция, господин Сазар Петко Дойко. Да ви сега реч с колеги, председник по Българска и Тургенска промишлена палата, господин Цветан Семенов. Изволите. Добър ден на всички. Благодаря, колега Йович, уважаеми господин посланник, уважаеми господин кмете, Захариев, уважаеми представители на бизнеса, предполагам, че има и не само от фирмите, които са за продажба, но и от фирми, които работят сега активно, да, които после се надявам да ги чуем. Радвам се, че можахме после да осъществим това отдавна запланувано. Вече години минаха, откакто ви посетихте София, бяхме в Търговската палата, но COVID-кризата ни попречи. Сега вече знаем, че не трябва
да затваряме нищо, а просто трябва да си вършим работа, защото обществото няма как да върви напред, ако няма свобода на движение, ако няма свобода на стопанската инициатива. Фирмите, разбира се, ще се представят сами с подлети и изречения, за да може да добиете представа кои са тук. Но това е съвсем, как да кажа, малка част от фирмите, които вероятно искат да развиват сътрудничество с Сърбия. Вероятно беше казано за последните акции, които бяха направени между България и Сърбия с премиери, с министри, но аз няма да забравя една доста по-стара среща, две срещи с президента на двете страни, едната в София, едната в Белград, но тази в София беше с най-огромен интерес. Ние посрещаме доста президенти и крале сме посрещали в Търговската палата, но тази беше с огромен интерес. Президентите не можеха да влезат от фирмите, които бяха дошли да ги видят и да се срещнат с тях и да ги чуят. В този смисъл, нека имате предвид, че интересът към Сърбия е изключително голям и може да се разчита на една така добра, отговорна позиция от насрещната страна за развитие на икономическите отношения. Всяка година правим проучване на интереса сред нашите. Ние имаме над 50 000 члена, при това сме с доброволно членство, Сърбия е с задължително. Но така, нашите колеги, ние сме с доброволно членство, но пак имаме над 50 000 члена, 55 000. И всяка година, когато правим проучването, Сърбия неизменно присъства най-високо в страните, които представляват интерес за българския бизнес. Затова ние трябва да положим усилия. Виждам, че добре сте си подготвили нещата като информация за фирмите, които могат веднага да бъдат разгледани, да бъде проявен интерес и съответно да започнат процедурите от тяхна евентуална приватизация и отново пускане в действие. Това е само началото и мисля, че ние ще продължим да работим в тая посока, за да може първата най-важна стъпка да има достатъчно ясни данни за това, кое е, какво е на разположение. С посолството на Сърбия в София работим отлично. За нашето тук вече стана дума. Виждате колко са заинтересовани от това да се развиват икономическите отношения. Ще направим усилия и разчитаме на общината, че информацията, която ние ще изпращаме, ще стига до тях. Чувствайте се свободни да задавате всякакви въпроси по отношение на икономическите възможности в България. Както ние се чувстваме свободни с нашите колеги от Сръбските търговско-промишлени палати и цялата система, да задаваме такива въпроси. С Марко Чадеш, моя колега в Сърбия, поддържаме отлични отношения, поне два пъти годишно от покрива на Асоциацията на Европейските търговско-промишлени палати се срещаме и разговаряме. Но установката малко действаше задържащо в известен период от време, вече повече от две години. Всеки път се добавят нови предизвикателства, но пак ще кажа, че не бива те да бъдат непреодолима пречка за нашето двустранно сътрудничество.
вече бяха представени тук фирмите, но аз виждам, че има сериозен потенциал и за областта на дърводобработващата промишленост, която обаче не беше представена. И аз да задам един въпрос към вас. Какви са възможностите? Територията, горите, с които разполагате, както споменате, в момента България изпитва доста затруднения с снабдяването с дърва, защото изведнъж газа поскъпна, бензина и производните на нефта, другите, дизел, мазут и прочие също поскъпнаха. Електричеството скочи в известен период по няколко пъти нагоре. Виждам, че тук имате, това също е добре да си го запишем като възможност, която да работим. Виждам, че имате доста места, които са подходящи за водно-електрически централи на течащи води, което е в пълно съответствие с така европейската перспектива на Сърбия, за да можем, както ние в България, както други европейски страни, се стараят да намерят така наречения въглероден отпечатък, за да не замърсяваме природата, а пък да спрем и глобалното затопляне. Искам да кажа две думи, но няма да се огранича само с това, че вчера при среща с някои от вашите представители, не знам, може да имало повече, но с представител на културния център, в който се намираме, използвам случая да благодаря за домакинстването и да кажа, че ние, нищо, че сме търговска палата и се занимаваме с съдействие на бизнеса, не сме чужди на културата и затова сме готови произведения на вашите художници, виждам тук интересни картини, да бъдат изложени в София, в самия център на София, в нашата палата се намира на 100 метра от Министерски съвет, на 150 метра от президентството, от централата на новата страна, т.е. самия център. Всеки ден между 100 и 200 фирми посещават палатата, така че когато направим една такава изложба в фойерто, тя ще има добър отзвук.